Аз съм ДВБГ. И това е... Къде мислите, че съм в момента, между другото? Ами, точно така. Първо ще кажа нов идиот. Така, имам нов Коледа, дядо Коледа. Ще аз правя Хелоуин скин, но... Да. Аз съм дядо Коледа. Фокс трябваше да е джудже, но... И сега сигурно ще се питате какво се случва. Помните ли тази фора? Точно така, хора. Ако сте си казали, че това е Minecon SMP, познали сте. Това е Minecon SMP втори сезон. Minecon SMP втори сезон. Да, най-накрая всички са го чакали сигурно, не знам, защото имало се показвания, т.е. най-много показвания. В канала ми има той и всички сигурно се питали, които са гледали, типа, какво ли е станало с него, къде ли е, защо я снимам. И ако някой се казва, че просто вече не ми се снима на поредицата, не, напротив, да снимам канала, наистина много. Но се прецакахме. Сървъра се изтри. По-скоро IP сървъра се изтри. Кръпна се. И по моя съл да пипнах малко настройки, за да става по-яко сървъра. Но да, вече сме втори сезон. И да. Втори сезон. Ако ме питате какво е IP-то на сървъра, тайна, както сигурно сте казали. Между другото, Сида, ето, ще го запомните, спрете го на пауза и това. Защото предишният път, когато ми се кръпна света, на Minecon първи сезон, и гледах в първи епизод дали съм показал някъде съм показал IP-то, не IP-то, а сида на сървъра, защото исках да направя същия сид, просто е по-различен. Но да, не го намерих, затова сега за мен ще го направя сида. Ето 734760193. Запомням го, също съм си го. Да, сега ще развида малко, не е много сървъра, не е от много време. Ай, стига, бе! Сървъра не е много развит, спуснахме го миналата седмица. Та ние живеем с Фокс заедно. Аз направих всичко това, той не помага, но работа. Журото, ето това е неговото АФК място. Късея на Фокс БГ, моля не го безпокойте. И тук е F, както започва Фокс. Между другото той го беше направил ей така. Но аз му казах, че пише по начин. Ето така.